Честно казано, когато ги открих, изобщо не вярвах, че са наистина толкова добри. Аз съм от хората, които обичат да си поспиват малко повече сутрин и често нямам време за сложен грим. Затова обичам и такива продукти, които са бързи и лесни за нанасене, но все пак правят кожата ми да изглежда по-сияйна, по-свежа и естествена. Наскоро поръчах ето този комплект от два продукта в 2 стъпки, а именно BB Miracle, адаптиращ се фондютен и течният хайлайтер Glitter. Първата стъпка е BB Miracle. Ще сложа малко върху ръката си, за да видите. Той е в бял цвят и прилича на обикновен крем за лице. Много е лек и се адаптира бързо към цвета ми. Също така не оставя следи като от маска, а кожата ми изглежда доста по-равномерна и свежа. Може да видите. Сега ще нанесем и втората стъпка, която е хайлайтера Glitter. Той е с много финни частици, които придават блясък и дава много естествено сияние, без изобщо да е натрапчив. Нанасяме и от другата страна. Аз за завършък на визията ще добавя малко червило, малко спирала. Ето я и крайната визия е един доста лек и ежедневен грим. Честно казано, когато ги открих, изобщо не вярвах, че са наистина толкова добри. Тези два продукта са изключително лесни за нанасене, леки и оставят кожата ми да диша, което наистина е много важно. А сега можете да ги намерите на наистина доста добра цена в сайта на My Healthy Fusion, така че влезте и разгледайте.